Здравейте, фенове на фентазито и на фантастиката. Надявам се, че сте добре. Добре дошли в поредния епизод на Пазителят на Зеларен. Това е моята научно-фентази история. Слагам номера на видеото зад заглавието, за да може да следите историята. Ще започна с изключително кратко обобщение. Дария и Хевон са в дома на Гарванон. Това е пирамида на дърво. Като къща на дърво, само че пирамида. Построена върху един от гигантските клони. Не забравяйте, че зеларянските дървета са огромни. Дария ги нарича мега дървета. Клоните на дърветата са толкова дебели и дълги, че ловочовеците ги използват за вървене. Клоните се преплитат или дори сливат и така двамата ловочовеци не стъпват по земята, а вървят от ствол до ствол. Дария и Хевон трябва обаче да заобикалят стволовете на чутовните дървета, използвайки техниката катерене на страни. Дария си намира приятел, малка животинка, наречена Пентапод, същество с 5 крака, 5 очи и 5 пипалца. Сега ще продължа с разказа на Дария, защото в моя свят аз съм Дария. 3, 2, 1, екшън! Събудих се късно през нощта. Пентаподът Пон все още спеше сгушен между ръцете ми. Нищо чудно, имайки предвид, че той изяде толкова храна, колкото собственото си тегло. 5 му крака бяха сгънати по тялото му, но 5 му пипалца бавно се движеха. Той сънуваше. Огледах се. Хевон и Гарванон ги нямаше. Изправих се, опитвайки се да не събудя Пон, въпреки че се съмнявах, че дори силна хардкор техно музика може да го събуди. Развиделяваше се, но пирамидата на дърво бе потънала в мрак. Отвън идваше нежна лилава светлина. Хевон, промълвих аз. Гарванон, отговор не дойде. Нашите оръжия, изковани от зелен метал, спокойно левитираха в един от ъглите на пирамидата. Проверих ги. Бойната ми коса обърна острието си към мен. Всичко е наред, бойна коса, казах. Свободно. Бойната ми коса отново обърна острието си към оръжието на Хевон. Скипетъромеча. Комуникираха ли двете оръжия едно с друго? Отидах до триъгълния вход-изход. Хевон и Гарванон седяха по-далеч на двойката клони. Тази двойка клони бе почти перфектна. Нашия клон имаше дъбоподобни листа, докато съседния имаше кленоподобни. Пред ловочовеците женският дървесен дракон Кенти си играеше с една от колосалните плоски лилави медузи. Не знаех дали има морски медузи на Зеларен, но горските медузи летяха. Много мехури пълни с газ, разпределени в телата им, правеха това възможно. През нощта плоските медузи също излъчваха светлина. Това привличаше основната им плячка – огромните зеларянски насекоми. Но тази медуза нямаше да хване нищо. Дървесният дракон Кенти даваше грешни сигнали. Предположих, че това е част от играта. Играта на Кенти. Тя потупваше медузата с двете си опашки, все пак бе достатъчно бърза, за да ги отдръпне, когато отровните електриково-зелени пипала на медузата се опитваха да хванат евентуалната плячка. Летяща медуза беше объркана, но не се отказваше и Кенти продължаваше да я дразни. Приближих се до двамата ловочовеци. Те бяха стопли взаимоотношенията. Моят спътник, белия Хевон, бе много по-едър от нашия домакин, оранжево-кафявия Гарванон. Те високо говориха. Между тях левитираше дълга златна лула. Нещо гореше вътре. Миризмата беше странна. Здравей, Дария, как спа? Хевон се обърна. Нормално, отвърнах аз. Добро утро, момиче, поздрави Гарванон. Добро утро, Гарванон. Някакви кошмари, попита Хевон. Само обичайните. Седни зад нас. Ще тръгваме скоро. Трябва да задам на Гарванон още един въпрос. Седнах за двамата ловочовеци. Какво пушите, попитах. Нищо. Отвърнаха и двамата едновременно. Сигурна съм, че под нищо имаха предвид нищо за деца. Дали това нищо не беше нещо като зеларянски тютюн? Реших да не питам. Погледнах Пентапода Пон. Той още спеше. Нежно погалих пентарадиалното му тяло. Коя година е сега? Попита Хевон. Лулата полетя към него и той вдиша дълбоко. Не съм сигурен, помисли Гарванон за момент. Трябва да е около 14700 година. Лулата полетя обратно към него. Това означава, че съм спал съм повече от век, възкликна Хевон. Чакай, мисля, че дори повече, но не мога. Аз... Той зекна. Хевон, през коя година влезе в зеления саркофаг, попитах. И двамата ловочовеци ме погледнаха, сякаш бях луда. Беше почти 14-то хилядолетие, отвърна Хевон. Това означава, че си спал приблизително 700 години, казах аз. Не съм сигурен, отвърна Хевон. Гарванон се намръщи.
7 века са много време, добави той. Това не може да е вярно. Вярно е, възкликнах аз. Математиката е точна наука. Не мисля така, каза Гарванон. Луата полетя обратно към Хевон. Освен това, наистина умни хора могат да я владеят. Умни стари ловчовеци с опит, добави той. Бях потресена. Вие сериозни ли сте? Няма нищо за владеене. Математиката не е магия. Тя е логика. Гарванон се засмя. Докажи, че си права. През следващия час им доказвах, че съм права. Беше предизвикателно. Изглеждаше, че за ловчовеците 2 плюс 2 е равно на 4 е лесно. Но 200 плюс 200 е равно на 400 беше супер трудно. Може би по-високите числа ги объркваха. Удивително, възкликна Гарванон. Браво, младо момиче, браво! Хевон ме потупа по гърба. Не е лошо за някой, който не помни нищо. Той широко се усмихна. Благодаря ви на двамата, срамежливо се усмихнах. За първи път от пристигането ми Хевон се гордееше с мен. Луата полетя към Гарванон. Той вдиша вдълбоко. Виж, Хевон, Дария може да бъде известна. Тя е най-силният математически владетел, който някога съм виждал. И е само на 12. Какво ще правиш с нея? Мисля да оставя в Корн. Ще има добър живот там с такива умения, отвърна Хевон. Да, точно така, правилно решение. Тя ще бъде известна. Казвам ти. Извинете ме, повиших тон. Бях възмутена. Точно зад вас съм. И какво от това? Погледна ме Гарванон любопитно. Хевон почисти гърлото си. Тя не е свикнала с нашите традиции. Луата бавно полетя към него.